Здравейте, кинофенове! В днешното ревю ще си поговорим за един от най-дълго очакваните филмови проекти за последните няколко години, а именно Тенет на Кристофър Нолан. Преди обаче да се гмурнем в този дълбок океан, трябва да ви припомня да се абонирате, ако това, което правим, ви харесва. Също така можете да ни подкрепите, като станете наш дарител в Patreon или ако използвате нашите промокодове в OZON.BG. Хайде сега да започваме! И когато казваме очакван, наистина не използваме тази дума леко, кинофенове, имаме предвид, че Тенет беше очакван и то трябваше да излезе още през лятото, но заради ситуацията с пандемията, премиерата му беше отложена за сега. Реално това е първият голям филм или изобщо такъв, който излиза по кината след наложените ограничителни мерки. И като ги споменаваме, трябва да ви кажем, че тях наистина ги има. Местата в кината са ограничени, а носенето на предпазни маски е задължително. Може би най-верните фенове от вас знаят, че Кристофър Нолан е един от най-любимите ни режисьори и зорко следим всеки негов следващ филмов проект. Е, Тенет не беше изключение и още като излезе каста и концепцията, бяхме зарибени. И макар, че това е 11-тият филм на английския режисьор, той въобще не изглежда да забавя ход, а дори напротив. Във всеки следващ проект той търси нови и нови начини, с които да изумява публиката. Йо, повярвайте ми, и тук успява. Тенет е технически издържан филм на най-високо ниво. Наистина няма абсолютно никаква забележка към операторското майсторство или към другите технически звена от продукцията. Главен оператор е Хойте Ван Хойтема, който си е партнирал с Нолан и по други не по-малко мащабни филми като Дюнкерк и Интерстелър. Други заглавия от филмографията му са Спектър и Хър, което само по себе си говори за таланта на въпросния господин. За да разберете колко точно е впечатляващо техническото постижение, може би трябва да ви разкажа малко повече за сюжета на филма. Тенет е шпионски трилър с sci-fi елементи на пътуване във времето, което на практика го прави spy-fi трилър. Не, шегата на страх, кинофенове, все едно гледате микс между Джеймс Бонд и Завръщане в бъдещето. И навярно някои от вас ще си кажете какво толкова филми за пътуване във времето сме гледали бол. Да, обаче ви гарантираме, че точно такъв филм за пътуване на времето, повярвайте ни, не сте гледали. И тук, както в Интерстелър, Нолан залага на по-скоро научната страна на пътуването във времето и на тази концепция и, повярвайте ми, е толкова заплетено, че ще ви се пръснат мозъците. Няма да ви спойваме много, ай да искаме не бихме успяли, първо, защото не сме толкова умни, и второ, защото видеото ще да е 2 часа поне. Фактът, че Кристофър Нолан не използва почти никакви визуални ефекти, прави Тенет наистина толкова впечатляващ. Имаше моменти, в които седиш и чисто и просто се възхищаваш на мащаба на продукцията. Само ще спомена две сцени, една на летище и друга на магистрала. И като споменахме сюжета на филма, няма как да не отбележим, че той е доста заплетен и на моменти това го прави прекалено труден за следене. Дори според нас на някои хора може да се стори леко скучен филма поради тази причина. Сякаш осъзнавайки този си минус, филмът добре редуваше сложните експозиционни сцени с екшен такива. Това помага и за темпото на филма, който е с продължителност от 2 часа и 30 минути, но въобще не се усеща толкова протяжен. Тенет ни представя една сравнително нова звезда в главната роля, а именно Джон Дейвид Вашингтон, който може би е познат на някои от вас кинофенове от сериала на HBO Bowers или пък от филма на Спайк Ли Black Clansman. Според нас се представи доста добре, особено като си има предвид, че е тръгнал от спортна кариера. Но явно гените на баща му Дензел Вашингтон си казва думите и умее и да играе. С него си партнират Робърт Патисън, който отваряме една кратка скоба в момента, сякаш преживява един съобразен ренесанс на кариерата си, затваряме скобата, Елизабет Дебики и Кенет Брана. Просто няма какво да изискваме повече от актьорския състав, очевидно Нолан знае как да подбира каста си. Задължително трябва да споменем и музикалното оформление на филма. За пръв път от доста време насам, то не е поверено на Ханс Зимер. С музиката се нагърбва Людвиг Гьорансон, който ни е познат от работата си по Черната пантера, за която, разбира се, печели и Оскар. В самия саундтрак, например, имаше елементи, които сякаш бяха завъртяни назад, което пък много добре кореспондира с сюжета на филма. Други заглавия, които е композирал въпросният Лудвиг, са Creed 2 и сериалът The Mandalorian на Disney, който съм сигурен, че повечето от вас знаят. Ако трябва да кажем и някой минус за Тенет обаче, то това биха били леките дупки в сценария според нас. Не знаем какво ще се случи, ако гледам филма още веднъж или два пъти, със сигурност може да си отговорим на някои от въпросите, но за сега питанките са на лице.
Друго дразнещо беше, че както и в предишния филм на Нолан Дюнкерк, и тук не успяхме да се свържем емоционално с главния персонаж. Закачливо Нолан дори не му беше дал име, а ми го наричаше просто протагониста. Това е окей, нали, интересно е, но щяхме да се радваме, ако имаше малко повече мотивация за действията му. Например, вземете Inception или Genesis, както го превеждат на български кинофенове, там много по-лесно се идентифицирахме с персонажа на Леонардо Ди Каприо и сякаш разбирахме мотивацията му, какво прави и защо го прави. В Тенет това не липсваше. Еми, кажи речи, това е общо взето за Тенет от нас, кинофенове. Бихме искали да навлезем в детайли за още някои неща, но няма как да го направим просто без да навлизаме в спойлери, а искаме да го избегнем това нещо. Силно ви препоръчваме да отидете и да гледате Тенет на възможно най-големия екран, до който можете да се доберете. Да, на някой от вас може да се стори прекалено сложен и забъркан, но няма как да се отрече, че е зрелищен шедьовър. Нашата кинофен оценка за Тенет е много добър 5. Това, че в ревюто ни няма спойлери, не означава, че няма как да пренесем дискусията долу в коментарите и там да отговаряме на всеки един коментар, било то спойлер или не. Ударете по едно харесване и споделете това видео с приятели, които биха се накефили на филма. Също така, ако искате да не изпускате следващите ни видеа, моля ви абонирайте се и натиснете камбанката. Ако пък пазарувате от OZON.BG и решите да си купите нещо, можете да използвате нашите промокодове за допълнителна отстъпка. Можете да ни чекнете и в Instagram, там се стараем да качваме различни игри, снимки, зад кадър, абе всичко интересно свързано с нас. Благодарим ви, кинофенове, ще се видим следващия път. Чао! Еми, опитах се. Той то. Това е всичко, чалгари и that's all folks.